Hello everybody, welcome to my channel. Today I will show you how to repair BMW glow plug relay. And now give me one powerful like and subscribe to my channel. Здравейте приятели! Днес ще разглобя едно реле на BMW X3 L83 6-цилиндрово с M57 двигателя и ще видим защо не подгрява свещите. Каква всъщност е причината. Като малко предистория, доскоро имах E60, като на E60-ката по същия начин ми беше заминало релето. Разглобих го, оказаха се една част от жичките бяха прекъснати и не даваше контакт. Възстанових го, но тогава не направих видео и сега реших да заснема процеса по ремонта. Ето така го отварям релето, като преди това нагрях с пистолет за горещ въздух пластмасовото капаче. Не го рязах, преди го бях рязал с дремел, но сега излиза с нагряване. Сега ще тествам как всъщност може да се разбере коя от жичките е прекъсната. Пускам на звук мултицета и започвам краче по краче да ги тествам. Ще видите, ще взема една малка игличка, която ще я боцвам в гела, който е предпазния гел отгоре, и с нея давам точно върху плочицата, където стъпват крачетата, алуминиевите крачета. Това е захранването, първото, което меря. После ще измеря вече и сигнала към самите свещи. Останете до края на видеото, за да видите всъщност как ще ремонтирам релето. И дайте един лайк, ако смятате, че това е полезно и би ви харесало и вие по същия начин да се отремонтирате, ако имате подобен проблем. Също се отнася, няма значение дали е за BMW, дали е за Mercedes или за някоя друга марка реле, което е по този начин устроено. Може да направите ремонта и да проверите всичко по него. Интересното в случая е, че от вибрациите много често тия алуминиеви телчета, които са всъщност връзките, тук се виждат, се прекъсват и поради тая причина релето отказва. Релето, което обикновено се слага, е беру. Свещите, които бях сложил на BMW-то си на E60-ката, бяха NGK. В рамките на 2 години от 6 свещи 5-те бяха изгорели и това се наложи всъщност да проверя каква е причината. През импа гледах какво се случва и всъщност и релето накрая и то замина. Впоследствие реших да подменя свещите. Сложих Bosch свещи, от които останах доволен, и отремонтирах релето си, което беше прекъснато точно по същия начин, както това. Захранването, всъщност жичките бяха изкъсани от вибрациите. Сега почиствам гела, както виждате, с една пинцета. Почиствам го добре, след което плочките, където са направени спойките, ще ги почистя с дремел и след което ще ги калайдисам. Ще сложа, ще видите, ще ви покажа флюса, който използвам, и с него много добре се запоява. Тук може да видите прекъснатите жички, които всъщност от гела не си личаха, че са прекъснати и не даваха контакт. Ето, аз съм оголил мястото, където всъщност ще се запоят новите. Измервам дебелината на оригиналните жички колко е. Виждате, че е 0,45 мм, като на тяхно място ще сложа едно кабелче, което е двойно по-дебело. Малко по-дебело е всъщност, но идеята ми е да се запази по този начин напрежението, което се подава към тях, към релето, входящия ток. С нощчето първо почиствам контактите грубо, след което с дремела и с този абразивен камък ще видите как хубаво ще изчистят, докато се покаже тая медна пластина всъщност това, и лекичко ще пожълтее, ще видите всъщност. Ако нямате подобен инструмент,
Може с мъничко шкурка огъната да го изтъркате, пак ефектът ще бъде също. Ето го флюса, за който ви казах. Води се за алуминиеви проводници. В случая тук не можах да намеря алуминиев проводник, който да го запоя, затова ще използвам меден, но по принцип има и алуминиеви. За на E60, като правих релето, бях сложил алуминиев проводник. Ето виждате, в момента калайдисвам контактите, плочиците с контактите, слагам калай, ето тенола, по една пъпчица ще им направя и после много лесно ще стане спойката. Ще отрежа и едно кабелче с същата дължина, което е, ще го калайдисам, като преди това ще го почистя пак. Добре, ето виждате, пъпчиците станаха. Ето го и резултата. От тази медна жичка всъщност ще я отсека едно парченце, показвам даже колко е дължината с клещите. След което, както казах преди малко, ще го почистя добре от покритието, което е отгоре. Слагам малко флюс и ще го калайдисам. Някои калайдисват и цялото кабелче, калайдисват съм и цялото кабелче, но не мисля, че има смисъл. Това е обикновен тенол, който използвам за спойката. Ето така почистям от окиса медната жичка с ножчето и продължавам с калайдисването. Ако имате някакви въпроси относно работата по релето, може да ги зададете като коментар под клипа отдолу. При първа възможност ще ви отговоря и с каквото мога ще ви помогна. Ето вече жичката е калайдисана от двете страни, където ще направя спойката. Допираме до пъпчиците, където е контактното петно. Споялника задържам, разтапя калая от двете страни и спойката става. Сега, тъй като жичката е малко по-дълга, нарочно съм оставил малко по-дълга, за да мога да я огъна. Тук показвам, че вече добре се е хванала. С пинцетата и с клещите лекичко ще огъна, да наместя точната позиция, върху която да легне, като не опира по другите жички. Ето по същия начин задържам с поялника, натискам, тъй като е под напрежение, като дърп на поялника да може да остане като истина, да задържи спойката. Ето, готово е. Това беше цялата работа по релето. Сега остава да сложа обратно силикон. Да нагласям другите жички, които са здрави всъщност, да си дойдат по местата. Използвам най-обикновен санитарен силикон. В случая и по обратния начин ще затворя кутийката. А сега дайте един лайк и се абонирайте за каналът ми. До скоро и до нови срещи, скъпи приятели и BMW фенове!